И здравейте хора, аз съм Мими и добре дошли в новото ми видео. Така, много се радвам видео как сте, какво правите. Не сме се виждали от много време, не съм качвала видео от много време и нямам търпение да видя днес какво ще се случи, защото днес ще се опитам да не се ядосам на тази игра. Защото знам, доколкото знам, тя много троли. А дали ще успее да ме победи или аз ще успея да победа нея, ще разберем когато започна. Надявам се това видео ви хареса. Ако е така, можете да ударите по едно палче нагоре. И също така, ако не искате да изпускате следващите видеа, може да се абонирате за канала ми с камбанката. Аз съм много развълнувана, защото нямам търпение да започна. Преди това, искам да разгледаме какво има тук. Има някакво човече, което мисля, че мога да си го избера. Да. Това е баба. Така пише. Това е солдър. Това не мога да го взема. Тези не мога да ги взема. Аз ще бъда ето това човече. Но, добре. Така, ако виждам, даже има и трета част. Може да играем тук на някакви неща и така нататък. Мисля да започваме. Така, имаме класик, имаме и някакъв нов свят. Аз мисля да започнем с класическото, защото предполагам новия свят ще е още по-труден. Класическото предполагам, че ще ми е още... Буквално ще ми е трудно и без това, така че мисля, че имаме 3 живота, ако не се лъжа. Мисля, поне така тук пише. И... да, нека започваме. Натискаме play. Аха, чакай. Опа. Добре. Да, знам, че тази игра ме тролва. За това... Така, преди да започна, знам, че тази игра може да ме тролне всяка секунда, във всеки момент, всеки ъгъл и всяка крачка, така че е важно да внимавам и да се опитвам да запомням местата, на които има някакво тролен и начин, който да загубя, за да мога да мина без да ме убият. Като се надявам да минем поне това първо ниво, ама предполагам, че ще успеем. Защо да не успеем? Така. И важното е да не забравям, че могат да ме тролнат, защото сега като тръгна може вече да ме тролнат, така че имаме напред-назад, това е клякане, това е скачане, това... Опа, добре. Ясно, разбрах какво е това. Имаме напред-назад, така, почваме. Аз съм наистина много развълнувана. Надявам се да няма много голямо нервене в тази игра. Мен наистина много ме е страх. Аз не знам какво трябва да направя. Не, тук сега ще ме тролне. Не, чакай, сега почваме. Това сега, аз 100% съм сигурна, че това ще падне. Не съм гледала между никакви туториали, видеа и така нататък. Това защо го направих? Какво стана? Това скача много нависоко. Добре, давай. Не, човек! Защо? Мисля, че ще се премести, но то пък стана по-гадно, отколкото си мислех. Добре, как трябва да го мина това нещо? Аз това май са животите ми. Опа. Добре. Съсредоточи се, Еми, ще успееш. Между другото, мисля това нещо да го превърна в поредица. Така че ако имате и ако знаете други игри, които може да ми ядосат, предлагайте ги и се надявам тази поредица да ви хареса и се надявам, ако имате някакви други идеи за видеа, дали ще от този сорт или някакви други, пак игри, пишете долу в коментарите, защото ще е готино според мен и много се надявам това видео да ви хареса. Се опитам да бъда напълно естествена то не, че не съм естествена, но реакциите ми да бъдат истински. Окей? Тук не знам какво трябва да направя. Не! Човек, добре, тъмън! Добре. Мисля, че за хората с слаби нерви, не знам как да кажа, може би ще им доста трудно.
Аз не знам какъв човек съм. Окей. Скочих прекалено. Добре. Със сигурност няма да мина кой знае колко много. Защо? Много нива, защото като гледам вече горе-долу 4 минути съм на едно ниво. Не защо, мисля, че има идея. Ще се опитам да скоча там. Важното е, че понаучих контролерите. Те не са чак толкова трудни. Може пък да добавяме някакви някакви предизвикателства. Така. Не, какво става? Аз го минах някакси. Какво? Към видеята това ще е съвсем класика. Ако така мога да го нарека. Ще питам дали няма да се ядосам. Тук нещо стана. Окей, ясно ми какво стана. Не. Ти базикаш ли се с мен? Не. Много съм хайпната. Много съм хайпната за това. Не бе, как трябва да... Много съм хайпната за това видео. Много. Не, защо не скочих? Нали? Цъкнах бутона, защо не скочих? Мисля, че имам идея. Чакайте, стойте. Вижте какво ще направя сега. Вижте. Не става. Сетих се. Чакайте, че съм нервна малко. Така. Не знам дали ще разберете това, което искам да направя. Така, връщам го. Не става. Нещо. Чакайте. Не, моля ви, чакайте, стойте. Трябва да ми на първото ниво. Хора, имам идея. Мале. Това не знам да ще работи. Имам 2 живота. Не, идеята ми това да дойде и да скоча на него и да скоча от другата страна. Не знам дали ще стане. Не, изгубих си живота, не. Нервна съм. Хора, не. Искате ли? Това е трудно. Това е наистина трудно. Чакайте малко. Искате ли да пробваме новия свят? Те са умни. Така да е. Доста добри трапове. Всяка една крачка има значение. Имаш нужда от много късмет, наистина. Добре, хора. Започваме. Така. Опа. Така. Не, защо? Знаех си, ама защо? Добре, така, тук имаме... Не, паднах, не. Паднах. 1, 2, скачай! Окей. Това ще падне. Не, това ще има шипове! Не! Не, как? Хора, как бе? Как става тази работа? Не. Нервя се, не, как? Нервна съм, бе. Не, как става тази глупост, бе? Не може и като умра, ако падна от другата страна, просто да стане. Аз вече се нервя страшно много. Не, то...
Мисля, че тази игра ще разберем аз. Ще разберем. Ние всички ще разберем аз. Как съм... Дали мога лесно да се изнервя или не? Аз наистина не знам какво трябва да... A few moments later. Само шипове! Ако... Имам идея. Чакай, върви. Той на земята има шипове. Той навсякъде. Само шипове! Не. Не. Хора, това е невъзможно. Ако класиката, която така наречената класика е трудна, то това е много по-трудно. Не знам какво ще правя, аз много съм нервна вече. Нямам думи. Не става. Не, ще пробвам пак. Искам да пробвам пак. Това е много. Хубавото е, че ще връща там, където си умрял. Който... Good job. О, не. Я чакай малко. Оп! Няма шипове. Ама тук има шипове. Ако става, ако падна долу ни... Чакай, не, май има някаква логика това. Не, чакай. Падни. Не, трябва да падна долу, защото там няма шипове. Не, как паднах от тебе долу? Не. Стойте, хора, стойте. Не, умрях. Не. Не, стига. Не, защо? Не, стига. Искам да отида долу. На това. Тук 100% трябва да има нещо. Не. Не, умрях. Как се стига до това? До тази прословута? Нето. Няма шанс, хора. Това е толкова трудно. Не. Не мога просто. Не става. Просто не става. То... Дишай. Безпокой се. Ако кликна, примерно, нещо, ако... Я чакайте малко. Окей, не знам. Нещо от тук, не от тук. Това е невъзможно. Не, ще пробвам класиката пак. Хора, това е невъзможно. Невъзможно е. Просто е ужасно невъзможно това да се мине. Се нервя вече. Не, защо? Добре, не трябва да бързам толкова. Имам идея, просто не мога. Аз съм нервна вече, напрегнах се. Ужасно е. Има друг Забравих за тези шипове. Шит. То просто няма. Няма друг начин. Ти докато скочиш, това вече си е тръгнало. Опа, сори. Имаше живота. Тя 6. Не, мисълта ми е това, когато мина отдолу, аз да скоча някакси на него и преди то да се е върнало, аз да мога, нали, да го използвам като такова. Но това просто не се случва, защото е просто невъзможно това да се мине. Само мисля, че на първото ниво. Може и да съм на някой друго. Ето, почти, защо не? Моля ти се, искам да скоча на другата страна, защото ми писна ми. Нервна съм, искам просто, не, защо не трябваше. Няма думи. Хора, не става. Не, просто аз съм отчаяна вече. То не става, то... Обаче се чудих, ако има някаква стена, нещо, блокче, който... Не, човек, защо тъмън се зарадах, че го минах и трябваше да ме убият? Защо този трап трябваше да бъде там?
Това не знам как се случи дори. Аз буквално бях толкова отчаяна и тъм... Това дори не го планирах. Буквално просто скочих и това трябваше там да падне. Защо, питам аз? Защо? О, не. Не, имам идея. Падни, ела тук, моля се, ела тук просто... Добре, мисля, че ако отново успея да стигна до другата страна, мисля, че трябва да скоча моментално за това да ме убие. Мисля, понеже аз не го видях много... Скачи сега, скачам тук, скачам. Не, това за малко беше, това беше за... Не, хора. Това въобще наистина възможно ли е да се мине това нещо, защото аз мисля, че до някъде някаква... Не го кажа. Възможно е, но не напълно. Някакси може би е повече невъзможно, отколкото възможно. То просто не става. Не, ето, добре, защо? Защо това беше някакъв шанс да успея? Шиш, какво направих? Скачай. Не, това трябваше някакси да падна просто. Значи мисля, че ако взема да... скачам. Не бе, скачай. Сега ще... Не, да падна някъде, може би почти да е дошло. Мисля някакси, не знам как да го обясна. И да се опита... Не, чакай малко. Се опитам да скоча на това нещо, но аз просто много бързам. Защото вече съм и много... Чакай. Ще го върна малко. Не, защото съм вече много нервна. Които правя... Добре, дори тъпи грешки правя. Как? Защо? Не. То... Не. Добре. Окей. Не. Имам единствен живот останал. Ще пробвам пак, най-вероятно. Това видео със сигурност няма да е 1 час, как се опитвам да мина третото ниво. Със сигурност не. Но това нещо е буквално толкова бързо. Тя ще първо ми изкарах ангелите, защото забравих за тях. Но... Скачи. Не, то как ще... Най-вероятно след малко ще се откажа наистина, защото просто нямам думи, буквално нямам думи. Наистина, имам, че това е наистина невъзможно. Ако има някой човек, който е минал играта, не знам как си го направил. Просто не става, искам това просто да... Не може ли някакси да... Не знам, просто мисля, че вие през цялото видео видяхте колко е невъзможно това. Или пък може би аз ползвам грешната стратегия, не знам. Ако някой знае по-добра стратегия, ще се радвам да ми я сподели, но беше ги моля ви наистина да работи. Да, пък може да пробвам в някое друго видео. Ако искате между отново да се пробваме един ден, не знам дали ще е в следващото видео, на тази същата, не защо игра, може би пак да пробваме новия свят или там нови неща, ако има нови неща, или просто да се опитам отново да мина това нещо. Може също да пишете в коментарите, защото ще знам, че искате. Добре, това просто за... Знаете ли какво стана? Скочих на това купче, обаче скочих много леко. Не знам защо скочих толкова леко. Вижте как скачам по принцип, окей. Стана, даже не знам какво стана. Никакви думи нямам, наистина. Това е много наистина... Значи, ако това е невъзможно, наистина, просто новия свят е още по-невъзможен. Аз просто нямам думи и не знам.
Ох, не, това беше на косъм. Не, защо така паднах? Окей. Не. Имам 3 живота, човек. 3 живота. Може ли да мина от другата страна без да умра и да стигна до някое друго ниво, моля? Буквално. Какво правя нарочно? Не знам защо. Добре. Не, това беше толкова... Чакай. Трябва да се успокоя. Еми, давай. Ти можеш, ти ще се справиш, ти ще го направиш, ти ще минеш другото ниво и ще успееш. Казвам ти, ще успееш. Мали, как? Не! Хора! Не. Добре, искате ли да пробваме само още 5 живота? Само 5 живота. Обаче, мисля да пробваме 5 живота на това нещо. На това прословото нещо. Който не просто... I don't know. Ако падна по среда... Не, чакай. Ако... Не, има ли как да падна по средата? О май гаднес, no way. Хо! Моля, Не, чакайте, аз разбрах нещо. Вижте. Тук има... Не, тук трябва да скоча, тук има такова. Моля! Човек! Чакай, стой! Да, тук има още едно такова. Така. Добре, аз съм нервна, обаче съм учудена, защото това нещо не знам как точно сега. Не защо успях да го видя. Добре, трябва да се успокоя. Не, тук трябва да скоча. Така. Не, добре. Може би не съм насам. Не, умрях. Не, пак умрях. Добре, успокой се. Не, чакайте, стойте. Стойте. Сега ще го направим. Така. Върнахме се с още 20 живота. Това просто... Окей. Не искам... Мисля, че трябва да скоча там, не знам. Това аз наистина не го знаех. В смисъл, сега го намерих буквално... Не, тук трябва да скоча, ама... Въпросът е, че аз след като Така. След като скоча... Аз какво трябва да направя? И пак умрях. Не. Не, тук има едно такова, трябва просто да... Някакси да го прескоча. Поред мен ще има някакво тайно място, някакво асансьор, че не знам. Не, добре. Преди... 1, 2, 3, 4... Тук има още едно. Добре. Не, тук трябва да скоча. Вече почнам си стана никъм от нерви. Не, защо? Скочи! Не. Добре, защо не скочих? Теми. Моля те. Не, искам просто последни 5. Няма да ви карам да гледате 40 минути как се мъчала. I promise. Въпросът е, че
Не, защо умрях? Аз не знам какво да правя след като отида. Добре, тук има шип. Аз не знам какво да правя след като отида долу. Въпросът е въобще трябва ли да ходя долу. Не. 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 Добре. Хорица! Хорица! Не. Моля. Това го разбрах. Не, чакайте, пропуснах го. Не, защо? Не, защо не мога да го хвана това? Не, това защо не пада сега? Ясно. Не, защо така направих сега? Какво стана? Не, и тук 100% ще има някакъв трап, аз съм сигурна. Добре, тия животи... Трап. I'm sure. Няма трап. Това не трябва да натискам, нали? Моля... Хора, погледнете. Какво? Моля! What? Как моля? Има някакво, може би, невидимо... I don't know. Мисля, че има някакво невидимо блокче, което аз реално не виждам. Окей, последния ми живот. Каквото стане. Това стана. Хора, това не го очаквах. Стигнахме до 5 левел, който пак е нещо... Мисля, че тази игра бях спокойна, бях нервна, бях учудена, както видяхме, изненадана и буквално объркана и шокирана. Мисля, че тези 31 минути са ви достатъчни. Така че мисля да спирам до тук. Ако искате да продължа с тази игра или искате да продължа тази поредица, ако знаете игри, които мислите, че ще ме изнервят и че ще е интересно да видите как ги играя, може да ги напишете долу в коментарите, ако имате други игри. Дали ще са за тази поредица или просто някакви игри, които да тествам, или идеи за нови поредици, така нататък. Просто пишете долу в коментарите. Това видео ви е харесало, може да му дадете палче нагоре и ако не искате да пропускате и следващите видеа, можете да се абонирате с камбанката. Може да ми кажете долу в коментарите също, вие дали се нервихте и дали си казахте, има и друг начин, ама окей. Или дали видеото ви е харесало като цяло. Много се надявам да ви е харесало. Аз няма да лъжа, колкото и се нервих, толкова и се забавлявах, толкова и бях учудена и бях много развълнувана за това видео. Благодаря ви, че гледахте. Това бях аз, Семи Геймър, и до следващия път.